Чувал ли си, че най-голямата астрономическа обсерватория на Балканите се намира на връх Рожен? Ще можеш да я посетиш този 24 май и от GP Travel ще ти организираме страхотна 3-дневна екскурзия. Виж за какво говоря. Освен уникалната обсерватория, ще минем и през китното село Момчиловци, което носи името на легендарния Момчил войвода. Селото е запазило своите традиции, обичаи и занаяти, които можеш да разгледаш и в историческия музей с над 3000 експонати. След това ще тръгнем към Пампорово, където ще се настаниш в хотел 3 звезди с закуски и вечери. В следващите дни ще посетим Агушеви конаци в село Могилица, единствен по рода си феодален замък. Село Смилян, известно с фасула си и плетените си терлици, град Чепеларе и легендарният Башковски манастир. Тази програма е на цена от само 275 лева на човек. Побързай и запази своето място на сайта ни или пък на посочения телефон.